предишния епизод на Изникни и Келеш видяхте. Какво си направила, Изни? Как си могла? Ти си моя съпруга. Единственото, което исках, беше да направя теб и семейството ти щастливи. Трябва да намериш сили да ми простиш, Келеш. Тази жена не стопли храната ми за вечеря. Това е непростима постъпка. Така да бъде, майко! Ще си тръгна! Ще се махна от тук завинаги! Още днес ще напусна този дом! Какво става тук? Пергиш? Татко! Татко, Пергиш! Чухте! Попитах какво става тук! Някой ще ми обясни ли? Какво става ли? Става това, че снаха ни не се оказа толкова мила и невинна, колкото си мислехме. Това момиче се оказа една коварна змия и трябва да напусне дома ни веднага. Почакай да глижа. Какво говориш? Защо си се нахвърляла върху бедната Изникни? Татко Пергиш, майка да глижа е права. Аз наистина допуснах фатална грешка и съм готова да понеса последствията. Още сега ще си събера багажа и ще си тръгна. Точно така, измамнице! Напусни живота ни веднъж завинаги! Келеш, така ли ще оставиш жена да си тръгна? Това е собствената ти съпруга. Нищо ли няма да направиш? Татко, объркан съм. Обичам Изникни от цялото си сърце, но тя допусна фатална грешка с майка ми. Как да постъпя? Някой накрая ще ми обясни ли за какво става въпрос? Каква е тази грешка? Аз ще ти обясня, татко Пергиш. Не! Ти мълчи! Аз ще разкажа на Пергиш за твоето деяние. Тази жена, Пергиш, нашата мила снаха, не стопли вечерята ми. Как бихме могли да простим подобна грешка? Единственото и задължение, като наша снаха, като съпруга на сина ни, е да се грижи за съпруга си и за нас, неговите родители. Как би могла да го прави, след като забравя да стопли вечерята на съпругата ти, Пергиш? На майката на сина ти? Да се маха! Да изчезва от тук! Не я искам повече в този дом! Това ли било? Изникни, би ли обяснила, защо не си стоплила храната на неглиже? Татко Пергиш, аз се опитах да я стопля честно. Опитах се многократно, но микроволновата печка не работеше. Просто не работеше, не тръгваше. Опитвах се, но каквото и да правех тя, не тръгваше. Аз... съжалявам. Не плачи, моето момиче. Не плачи. Не плачи. Не плачи. Ма слушай. Всички ме слушайте.
защото сега ще ви кажа нещо много важно. Изникни не успява да стопли вечерята, защото микроволната печка не е работила неглиже. А причината е буда, която не е работила, защото аз се развалих вчера. Вината не е нея неглиже, а моя. Така че спри да я обвиняваш. Говориш, Пергиш? Това, което чуваш, не глиже. Извини се на снаха си, защото щеше да изгониш заради грешка на съпруга си. Ако това, което казва Пергиш, е вярно, значи можеш да останеш в този дом и сникни. Благодаря ти, майко. Благодаря ти. Обещавам ти, че вече винаги ще топля храната ти с такова усърдие. Благодаря ти! Не давай обещания, които не знаеш дали ще спазиш. Кереш, няма ли да прегънеш съпругата си? Тя не е виновна за нищо. Издъхни, прости ми, че не те слушах. Прости ми, че не се застъпих за теб. Чувствам се ужасно. Кереш, няма за какво да ти прощавам. Ти постъпи както е редно, защити майка си. Така трябваше да направиш. Аз наистина имам вина. Можех да се опитам да поправя печката и... Не, Зикни. Ти не си виновна. Но аз съм. Понасям ти най-искрени извинения. Няма да оставя нещата така. Може всички да са слепи за истинската същност на Изникни, но не и аз. И няма да спра. Няма да спра, докато не прогоня малката повлекана тук веднъж завинаги. Завинаги! Ha ha ha!
неглиже. Кваста, квас, неглиже, ма! Не, бе! Верно ли? Не. Благодаря ви, че гледахте видеото ми. Ако ви е харесало, чакайте, чакайте. Не искам да кажа видеото, а втория епизод от сериала Изникни и Келеш. Най-новият индийски сериал. Ако ви е харесал, не забравяйте да го споделяте с приятели. Да ми дадете одобрението си под формата на палци нагоре. Също така да се абонирате за канала ми тук, защото правя нови видеа всеки четвъртък. Не пропускайте да видите видеото ми от миналата седмица. Ето тук. А в случай, че не сте видели първи епизод от Изникни и Келеш, може да го направите ето тук. Сега ви пожелавам много-много хубав ден и до скоро!